или на Димитър Иванов и след това е напуснала линията на вратата. Тук прекрасен блок, но отново мал шанс за нашите. Ето това е защитата, която искаме да виждаме. Това е играта с взаимопомощ и мъжкото блокиране на човека с топка срещу теб. Точно този елемент липсваше, а като прибавим и настроението, можем да бъдем доволни от представянето на нашия състав. Огнян Бачкович открива головата си сметка, намалява преднината на домакините, 6-4 за България в 10-та минута на тази европейска квалификация. Макар и не чак толкова многобройна, агитката на домакините все пак помага до някъде на състезателите ни да играят със самочувствие. Второ попадение на Димитър Иванов. Второ попадение за Димитър Пламенов, 7-4. 7-4. Нашите продължават да играят в защита 6-0 с малко по-дълга вече атака срещу Юрен Натек, който очевидно трябва да бъде спиран с безкомпромисни действия, дори с цената на тактически нарушения. Това трябва да бъде топка за България, не за Словения. Те случайно се заблуди в случая Борислав Борисов. Но и съдиите са хора, могат да сгрешат. Словенците реагират на ситуацията. Миро Позун, наставникът на гостите, който не криеше самочувствието си, пристигайки във Варна, сега ми изглежда притеснен. Взима мерки, защото това е колкото приятно, толкова и нелогично. Това 7-4 за България. Разбира се, ние сме длъжни да бъдем оптимисти до край. И аз съм особено приятно изненадан от факта, че българите играят пред своята публика с настроение и с самочувствие. Докато този играч, който зърнахте преди секунди, Юрен Натек, единствен поддържа огъня срещу положната страна. Може би това, което нашите трябва да направят, е още по-голяма агресивност в зоната между 6-я и 9-я метър. Там гостите могат още повече да бъдат притеснявани и да бъдат изтласквани за позиции за стрелба извън линията на свободните хвърляния или така наречената 9-метрова линия. Това ще бъде още един дюшеш, още един шанс за нашият вратар Иван Иванов, защото от 7-8 метра, както в случая стреля Давид Спилер, няма много вратари, които да успяват да реагират адекватно. 7-5 за домакините. Сменят гостите защитата. Хандбалиста с номер 5 Юре Добелсек играе като челен бранител. Вариант на защита 3-2-1, която обаче не е проблем за Веселин Чекмаков. Четвърти гол на нашия ляв гард. 100% до тук е Чекмаков. Много взривен, много хитър състезател с безспорни качества. Между другото, отборът на Локомотив Металекс Билд от Варна има 9 свои представители, а чужденците в нашия състав са само 2. Същата е и картината в лагера на словенците, но за тях по-късно. С всеобщи усилия на Натек и на вратара Горест, гостите успяха да се справят с ситуацията и сега имат числен превес, който Ненад Билбия успява да оползотвори. 8-6. Нашите хандбалисти пропуснаха отлична възможност да увеличат аванса си на 4 гола, сега само 2 в тяхна полза.
При този вариант на защита 3-2-1, който прилагат словенците, който е типичен патент на школата на бивша Югославия. Крачки имаше тук, няма кой да ги отсъди и бързия пробив се превръща в гол след удара на Драган Гач. Да продължа мисълта си, този вариант, агресивен вариант на защита е типичен патент на сръбската школа. Или по-скоро на школата на бивша Югославия. Именно с този начин на противодействие югославяните станаха олимпийски шампиони в Мюнхен през 1972 година. Съставите от региона няма как да не владеят в детайли този начин на противодействие. Нашите са длъжни да внимават. Хубаво е, че Чавдар Чернев дублира Веселин Чакмаков и тази вечер се отпуска при стрелбата от дистанция. Той има много добър отскок и една малко нестандартна стрелба, която може да бъде важен плюс за нашия отбор. Късмет този път. Топката остава в пределите на игрището. 9-7 в 14-та минута. Но разбира се и шанс понякога е нужен. Гредата помогна на Иван Иванов. Христо Йорданов не се отказва от тези, които стартираха. Титулярите развиват тази атака. Имаше и нарушение, но авантажа този път беше добър. Жълт картон, предупреждение за Юре Добелсек. Видя го съдията Алиев, че блъска пивота и след добрия авантаж на азербайджанската съдийска двойка 10-7 за домакините. Матияш Млакър бележи първия си гол в матча. Предупреждение за Никола Карастоянов за непозволено защитно действие в зоната между 6 и 9 метър. Заострих вашето внимание на проблемите при играта в защита. Ето това не бива да се допуска толкова лесно и толкова бързо да остава сам човек в близост до линията на вратарското поле. Сега е интересно да видим нашите как ще отговорят на предизвикателството. Нов удар и 6-ти гол на Веселин Чакмаков. Каква вечер има само нашият ляв гард. За половин-полувреме той се превръща в основният ни бомбандер, а Ненад Билбие, колкото и флегматичен да изглежда, трябва да бъде атакуван на време, защото този висок хамбалист показва самочувствие при стрелбата от дистанция. 208 см е висок Ненад Билбия. Той е един от двамата чужденци в кавички, разбира се. Казваме, в състава на Словения играе във Валядолид, испански отбор. Другия е играчът на френския Совие Натек. 7-ми гол на Веселин Чакмаков. Срещу него гостите нямат противодействие. При всички случаи обаче си мисля, че Миро Позун ще вземе някакви мерки, ако не до края на първата част, то на почивката. Словенците демонстрират класа, самочувствие при взаимодействието с пивота. Втори гол на Матияш Млакър. За около 2 минути игра, вече идват малко в повече. Хубаво е, че и българите са ефективни в атака. Това е много важно условие, да поддържаме равновесието и да пазим аванса, който е изключително важен. При това отваряне на словенците в отбрана, по-голям шанс си мисля, че получава Чавдар Чернев, нашият разпределител, финтов хандбалист, но и крилата ни са длъжни да се малко пораздвижат, защото те остават в известна степен длъжници на отбора. Много добър хандбалист е Борислав Борисов, притежава верен поглед, достатъчна линейна скорост, но до тук тежестта на играта в атака поемат изграждащите ни играчи.
Двата гарда и